Чайтания Чаритамрита Мадхя Лила, 9 глава, текст 321. В голяма екстатична любов двамата започнаха да плачат и умовете им притихнаха. След известно време те дойдоха на себе си, седнаха и започнаха да обсъждат различни теми. Шри Чайтания Махапрабху описа на Рамананда Рай неговото пътуване до святите места и му разказа как той придобил двете книги, наречени Кришна Карнамрита и Брама Самхита. Богът показа книгите на Рамананда Рай. 324. Богът каза: всичко, което ми каза за преданото служене, е подкрепено от тези две книги. Рамананда Рай беше много щастлив да получи книгите. Той се наслади на тяхното съдържание заедно с Бога и ги копира и двете. Новините достигнаха в селото на Видянагара относно пристигането на Шри Чайтания Махапрабху и всички дойдоха да го видят. След като видя хората, които се събраха там, Шри Рамананда Рай се върна в дома си. По обяд Шри Чайтания Махапрабху се изправи и отиде да обядва. Шри Рамананда Рай се върна вечерта и той заедно с Бога обсъждаха различни теми, свързани с Кришна. Така те прекараха нощта. Рамананда Рай и Шри Чайтания Махапрабху говориха за Кришна ден и нощ. Така те прекараха 5-7 дни, изпълнени с щастие. 330. Рамананда Рай каза: мой скъпи Господи, с Твое позволение аз вече написах писмо на царя с голямо смирение. Царят вече ми даде заповед да се върна в Джаганат Пури и аз вече се подготвям за това. 332. Шри Чайтания Махапрабху каза: поради тази причина аз пътувах сам и сега се върнах. Аз желая да те взема с мен в Джаганат Пури. Рамананда Рай отговори: мой скъпи Господи, по-добре ти да продължиш към Джаганат Пури сам, тъй като с мене ще има много конея, слонове и войници. И това ще създаде голям шум. 334. Аз ще се погрижа да пътувам за след 10 дни. Следвайки теб, аз ще дойда в Нилачала без да се бавя. 335. Давайки наставления на Шри Рамананда Рай да дойде в Нилачала, Шри Чайтания Махапрабху тръгна към Джаганат Пури с голямо удоволствие. Шри Чайтания Махапрабху пътуваше по същия път, по който беше дошъл до Видянагара, и всички вайшнави по пътя го видяха отново. Когато Шри Чайтания Махапрабху посетеше някое място, святото име на Шри Хари вече се чуваше навсякъде. Виждайки това, Богът стана много щастлив. Когато Богът достигна Алаланат, той изпрати своят придружител Кришна Дас по-напред, за да извика Нитянанда Прабху и другите лични придружители. 339. Веднага щом Нитянанда Прабху научи новините за пристигането на Шри Чайтания Махапрабху, веднага се изправи и тръгна, за да го посрещне. Наистина, той нямаше търпение и изпитваше огромен екстаз. Шри Нитянанда Рай, Джаганананда, Дамодар Пандит и Мукунда изпитваха огромна екстатична любов в щастието си и танцуваха по пътя, докато отидаха да видят Бога. 341. Гопината Чария също отиде в много радостно настроение. Те всички вървяха, за да се срещнат с Бога, и накрая го посрещнаха на пътя. 342. Богът беше изпълнен с екстатична любов и той ги прегърна. Поради любовта им те започнаха да плачат с голямо щастие. 343. Сарвабхаума Бхаттачария също отиде да посрещне Бога, много радостен, и когато той го видя на брега на морето. Сарвабхаума Бхаттачария се поклони в лотосовите нозе на Бога. Богът го изправи и го прегърна. Сарвабхаума Бхаттачария се разплака в екстатична любов. Тогава Богът, придружен от всички тях, отиде в храма на Джаганата.
Заради екстатичната любов, изпитвана при посещението на Бог Джаганат, вълни от треперене, изпотяване, сълзи и радост преминаваха през тялото на Шри Чайтаня Махапрабху. 347. В екстатична любов Шри Чайтаня Махапрабху танцуваше и пееше. По това време всички слуги и свещеници дойдоха да му предложат гирлянд и остатъци от храната на Бог Джаганат. Пояснение. Тези, които са свещеници, заети в служенето на Бог Джаганат, се наричат панда или пандити. Те са също брамани. Слугите, които се грижат за външните дейности на храма, се наричат пала. Свещениците и слугите отишли да видят Шри Чайтаня Махапрабху. 3.48. Шри Чайтаня Махапрабху се успокои след като получи гирлянда и прасадам от Бог Джаганат. Всички слуги на Бог Джаганат посрещнаха Шри Чайтаня Махапрабху с голяма радост. След това Каши Мишра дойде и се поклони в лотосовите нозе на Бога. И Богът почтително го прегърна. 350. Сарвабхаума Бхаттачаря след това взе Бога с него, заведе Бога в дома си, казвайки: днес ти ще обядваш в моя дом. Така той покани Бога. Сарвабхаума Бхаттачаря донесе различни видове храна, която била предложена на Бог Джаганат. Той донесе всякакви видове сладкиши и приготовления от кондензирано мляко. 352. Придружен от своите предани, Шри Чайтаня Махапрабху отишъл в дома на Сарвабхаума Бхаттачаря и обядвал там. След като предложил храна на Шри Чайтаня Махапрабху, Сарвабхаума Бхаттачаря го помолил да си почине и лично започнал да масажира нозете на Бога. Шри Чайтаня Махапрабху тогава изпратил Сарвабхаума Бхаттачаря да обядва и Богът останал в дома му за тази нощ, само за да му достави удоволствие. 355. Шри Чайтаня Махапрабху и неговите лични придружители останали с Сарвабхаума Бхаттачаря. Всичките били будни цяла нощ и Богът разказал за своето пътуване. Богът казал на Сарвабхаума Бхаттачаря: аз посетих много святи места, но не можах да открия Вайшнава като тебе никъде. Шри Чайтаня Махапрабху продължил: аз изпитах огромно удоволствие от разговорите си с Рамананда Рай. Бхаттачаря отговорил: поради тази причина аз ти помолих да се срещнеш с него. Пояснение: в Шри Чайтаня Чандродая, началото на 8-та част, Шри Чайтаня Махапрабху казва: Сарвабхаума, аз пътувах по много святи места, но не открих Вайшнава като теб никъде. Обаче трябва да призная, че Рамананда Рай е необикновен. Сарвабхаума Бхаттачаря отговаря: затова, Господи, аз те помолих да го видиш. Шри Чайтаня Махапрабху след това казва: има, разбира се, много вайшнави по тези святи места и повечето от тях обожават Бог Нараяна. Други, които са наричани татвавари, също обожатели на Лакшми Нараяна. Но те не принадлежат към чистия вайшнава култ. Има много обожатели на Бог Шива и има също много атеисти. Въпреки това, мой скъпи Бхаттачаря, аз много харесвам Рамананда Рай и неговото мнение. 358. Така аз завърших разказа си за поклонничеството на Шри Чайтаня Махапрабху, описвайки го накратко. То не може да бъде описано с големи подробности. Пояснение: Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур изтъква, че в 74-ти текст от тази глава се казва, че Шри Чайтаня Махапрабху посетил храма на Шияли и Бхайрави. Но всъщност в Шияли Шри Чайтаня Махапрабху посетил храма на Шри Бхувараха. Близо до Шияли и Чидамбарам има храм наречен Шри Мушнам. В този храм има божество на Шри Бхувараха.
в областта на Чидамбарам има място, наречено Южна арката. Градът на Шияли е в тази област. Има храм, наблизо има храм на Шибу Варахадев, а не Байрави Деви. Това е заключението на Шрила Бхактисиданта Сарасвати Такур. 359. Забавленията на Шри Чайтания са безкрайни. Никой не може правилно подходящо да опише неговите дейности и въпреки това аз правя опит поради силното си желание. Но това показва само моето безсрамие. 360. Който слуша за описанието на поклонението на Шри Чайтани Махапрабху на различните святи места, постига богатството на дълбока екстатична любов. Пояснение. Шрила Бхактисиданта Сарасвати Такур отбелязва: имперсоналистите се въобразяват някакви форми на абсолютната истина чрез директното възприятие на сетивата си. Имперсоналистите обожават такива въображаеми форми, но нито Шримад Бхагаватам, нито Шри Чайтани Махапрабху приемат такова обожание от сетивно наслаждение да има някаква значителна стойност. Майявадите си въобразяват, че са върховния. Те си представят, че върховния няма лична форма и всички негови форми са въображаеми. Като измислица, като цвете в небето. И майявадите, тези, които си въобразяват форми на Бога, са заблудени. Според тях обожанието на муртите или друга форма на Бога е в резултат от обусловеността на илюзията на душата. Обаче Шри Чайтани Махапрабху потвърждава заключението на Шримад Бхагаватам, основан на философията на Ачинтя Беда Беда Татва. Тази философия поддържа, че Върховният Бог е едновременно тъждествен и различен от своето творение. Това означава, че има единство в разнообразието. По този начин Шри Чайтани Махапрабху доказал важността, безсилието на плодоносните работници, спекулативните емпирични философии и мистичните йоги. Реализацията на тези хора е просто загуба на време и енергия. За да даде пример, Шри Чайтани Махапрабху лично посетил храмовете на различните святи места. Където той отишъл, веднага той проявял своята екстатична любов за върховната божествена личност. Когато един вайшнава посещава храмове на полубогове, неговата визия е, че полубоговете са различни форми. Неговата визия за този полубог е различна от визията на имперсоналистите и майяварите. Брама Самхита поддържа това. Посещението на един вайшнава в храма на Бог Шива, например, е различно от посещението на неотдадения. Неотдаденият приема божеството на Бог Шива за въображаема форма, тъй като той в крайна сметка мисли, че върховна абсолютна истина е пустота. Обаче един вайшнав вижда Бог Шива като едновременно еднакъв и различен от върховния Бог. В тази връзка примерът за млякото и киселото мляко е даден. Киселото мляко не е нищо друго освен мляко, но в същото време не е и мляко. То е едновременно едно с млякото и е различно от него. Това е философията на Шри Чайтани Махапрабху и тя се потвърждава от Бог Кришна в Бхагавад Гита 9.4. От мен, в моята непроявена форма, е проникната цялата Вселена. Всички същества са в мен, но аз не съм в тях. Абсолютната истина Бога е всичко. Това не означава, че всичко е Бог. По тази причина Шри Чайтани Махапрабху и неговите последователи посетили храмовете на полубоговете, на всички полубогове, но те не ги виждали по същия начин, по който ги виждат имперсоналистите. Всеки трябва да следва стъпките на Шри Чайтани Махапрабху и да посещава всички храмове. Понякога материалистичните сахаджии
предлагат или твърдят, че гопите посещавали храма на Катяйни по същия начин, по който светските личности посещават храма на Деви. Обаче гопите се молили на Катяйни да ги благослови Кришна да стане техен съпруг, докато материалистите посещават храма на Катяйни, за да получат някакви материални благословии. Или отиват там за материална изгода. Това е разликата между посещенията на един вайшнава, посещението на вайшнава и посещението на един неударен. Като не разбират процесът на ученическата последователност, така наречените логици излагат теорията на Панчаупасана, според която човек обожава едно от 5 божества, именно Вишну, Шива, Дурга, Богът на Слънцето или Ганеша. Според тази концепция имперсоналистите си въобразяват едно от тези божества да е върховно и отхвърлят другите. Такива философски измислици, които със сигурност са идолопоклонничество, не са приети от Шри Чайтаня Махапрабху и от вайшнавите. Това въображаемо обожание е било неотдавна трансформирано в майявада имперсонализъм. Поради липса на Кришна съзнание, хората са станали жертва на тази майявада философия и следователно те понякога стават твърди атеисти. Обаче Шри Чайтаня Махапрабху е утвърдил процесът на себепознание с личния си пример, както се казва в Чайтаня Чаритамрита Мади 8.2.7.4. Ставара джангама деки на деки тара мурти сарватра хоя ниджа ища дева спурти. Един вайшнава никога не вижда материална форма в нищо, подвижно или неподвижно. По-скоро навсякъде, където погледне, той вижда енергията на върховната божествена личност и незабавно си спомня трансценденталната форма на Бога. Текст 361. Моля ви, слушайте трансценденталните забавления на Бог Шри Чайтаня Махапрабху с вяра и преданост. Изоставяйки завистта към Бога, всеки трябва да възпява святото име на Бог Хари. 362. В тази епоха на Кали няма истински религиозен принцип, освен този установен от вайшнава преданите и вайшнава писанията. Това е същността на всичко. Пояснение. Човек трябва да има твърда вяра в методът на преданото служене и писанията, които го подкрепят. Ако някой слуша за дейности на Шри Чайтаня Махапрабху с такава вяра, той ще се освободи от завистта си. Шримад Бхагаватам е предназначен за такива независливи личности. Нирмат Саранам Сатам. В тази епоха човек не трябва да завижда на движението на Шри Чайтаня Махапрабху, но трябва да възпява святите имена на Хари и Кришна, Махамантрата. Това е същността на вечната религия, известна като Санатана Дхарма. В този стих думата Вайшнава се отнася до чистия предан и напълно реализирана душа, познала се душа. И думата Вайшнава Шастра се отнася до Шрути или ведите, които са наречени Шабда Прамана, доказателство на трансцендентален звук. Този, който стриктно следва ведическата литература и възпял святото име на върховната божествена личност, всъщност ще бъде установен в трансценденталната ученическа приемственост. Тези, които желаят да постигнат крайната цел на живота, трябва да следват този принцип. В Шримад Бхагаватам 11.19.17 се казва: ведическата литература, директното възприятие, историята, хипотезите са 4 начина за доказателства. Всички трябва да се придържат към тези 4 принципа за осъзнаване на абсолютната истина. Текст 363. Забавленията на Шри Чайтаня Махапрабху са като бездънен океан или безкрайен океан. Не е възможно за мен да вляза в него. Просто като стоя на брега, аз само се докосвам до водите му. 364. Колкото човек
колкото повече човек слуша за забавленията на Шри Чайтаня Махапрабху с вяра и ги изучава аналитично, човек ще постигне богатството на екстатичната любов към Бога. 365. Молейки се в лотосовите нозе на Шри Рупа и Шри Рагунатха, винаги желайки тяхната милост, аз, Кришна Дас, разказвам Шри Чайтаня Чаритамрита, следвайки техния пример. Пояснение. Както обичайно авторът завършва главата, като цитира имената на Шри Рупа и Рагунат и се поставя в техните лотосови нозе. Така завършват коментарите на Бхактиведанта към Шри Чайтаня Чаритамрита, Мадхя Лила, 9 глава, описваща пътуването на Шри Чайтаня Махапрабху по святите места в Южна Индия. Харе Кришна.